Здравейте! 31 октомври направо чука на вратата. Наближава Хелоуин. Днес ще приготвим едно любимо детско лакомство – пица, която обаче ще я направим в стил Хелоуин. Т.е. ще направим затворени пици, които ще изглеждат като тикви. Много е интересна рецептата, затова обязателно останете с нас. Ние сме с Безрукола и започваме. Сложете една чайна лъжичка или около 4 грама суха мая в 50 мл топло мляко. Добавете щипка захар и съвсем малко сол и разбъркайте добре, докато маята се разтвори. Млякото е може би около 37-38 градуса, т.е. то е топло, но не е горещо. Оставете го настрани, докато маята леко се разтвори. След това в купа пресейте 250 грама брашно. Към него трябва да добавим половин чайна лъжичка сол и приблизително една супена лъжица захар и половин супена лъжица куркума. Куркумата е подправка, която всъщност няма особен вкус и за силно изразен вкус, така че не се притеснявайте да я добавите в тестото, тя ще му предаде жълт цвят. Направете си кладенче и добавете приблизително около 20 мл зехтин. Ако междувременно маята ви се е разтворила, добавете и нея. Трябва ви още около 100-120 грама топло мляко, което обаче ще добавяме по-малко, защото много зависи от тестото, колко ще е нужно. Общото количество не трябва да надвишава 125 грама. Това тесто не трябва да се меси много дълго, то си остава леко лепкаво. Ако е прекалено лепкаво, можете да добавите още малко брашно. Месете го, докато си остане леко лепкаво, но все пак се отделя от страните на купата. Наресете купата с малко брашно, оставете го в нея и го покриете с една хавлияна кърпа и го оставете някъде на топло, за да удвои обема си. За плънката на нашите пици тикви може да използвате каквото искате. Аз съм нарязала около 150 грама обикновена шунка на малки купчета. И сега ще добавя към нея горе-долу същото количество сирене. Това сирене по принципа моцарела, която е подходяща за пици. Също така ще използвам този сос, който е с лук, с моркови и домати. Добавям съвсем малко босилек, иначе той на вкус е чудесен. Поръсете малко брашно на плата. Нашето тесто междувременно си е отвоило обема и е станало красив жълт цвят. Извадете го и му извадете въздуха, така да се каже, на тестото. И го разделете. Аз ще го разделя на 6 части, защото не искам да са много големи. Трябва да ги направим на топчета. Следващата стъпка е да направим самите пици. Аз ще го разделя направо с ръка. Мисля, че няма нужда от някаква специална точилка. И започваме. Слагаме малко доматения сос, няколко парченца от сиренето и няколко парченца от шунката. И трябва да направим една топка от това. Питайте се да направите топката равна. Вземете един конец за готвене. Вземете една от питките и започнете да го увивате с него. Първо на кръст, без да пристягате конеца. След това обръщаме. От другата страна отново правиме същото. Отново обръщаме като пакетче. И можем още веднъж. И накрая го връзваме. Напомням ви да не го престягате. Ста е да получим 6 ето такива пакетчета. Слагаме ги в тава, която е заслана с хартия за печене и ги оставаме да втасат още веднъж. Нашите тиквички вече леко бухнаха, затова слагам един жълтък. Добавям една кафяна чаша олио, в моя случай зехтин в него. Разбърквам добре и ще ги намажа. Междувременно фурната е загрята на 180 градуса с обдухване в моят случай. Ако е без обдухване, трябва да загреете на 200 градуса. И след това ги слагаме да се пекат. Нашите пици тиква вече са готови. Трябва само да им махнем конците. Аз ги оставих малко да изтинат, защото докато са горещи това се оказа, че не е възможно. И
Трябва да се прави внимателно. Трябва да ги срежете и от двете страни. Всъщност това зависи как сте ги вързвали, но ако като мен сте използвали целият конец, ще трябва да ги срежете и от двете страни. Конците. За да направя дръжки, взех една солят, делих на 3 и сега ще забия дръжките на нашите тикви. Искам да ви покажа как се изпъква отвътре кифлишката. Тя се пече точно 15 минути. Погледнете колко добре е изпечено тестото. Меко е, пухкаво е. Нашите пици във форма на тикви са вече готови. Те са чудесно допълнение за масата на Хелоуин. Остават много дълго време меки и сочни, така че не се притеснявайте да ги приготвите предварително. Надявам се да не ви се сторило сложно. Тестото е универсално и може да го използвате за много други печива, а плънката е изцяло по ваше желание. Ако тази рецепта ви е харесала, не забравяйте да сложите палец горе и да се абонирате за нашия канал от камбанката. Следващия път ще ви приготвя една рецепта, която е с истинска тиква и въпреки, че няма да е за Хелоуин, мисля, че е много интересна. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ние сме Безруково. Довиждане!